Заемете удобна позиция, поемете дълбоко дъх, отпуснете ръцете и раменете и краката си. Нека всички мускули в тялото ви да се отпуснат. Поемете още веднъж дълбоко дъх. Оставете всички тревоги и мисли и позволете на съзнанието ви да навлезе леко в сърцето ви. Отпуснете се още повече и си представете красив път пред себе си. Забележете, че пространството отстрани на пътя е покрито с буйна растителност, зеленина, поляни и цветя и прекрасни плодни дървета. Слънцето грее и денят е прекрасен. Сега забелязвате, че надолу по пътя има изумително красива сграда. Това е вашия свещен храм, който сияе ярко на слънцето. Може би е изработен от изкрящ бял мрамор, кристал или блестящо отразяващо се стъкло. Това е вашия свещен храм. Едно вълшебно място, където можете да се свържете с акашовите записи и да получите достъп до цялата информация, която ви е необходима по всяко време. Можете също така да достигате до духовния свят, ангелското царство, вашите водачи и учители, семейството, приятелите и до вашият висш аз. Виж как стигате до тази красива, блестяща сграда. Когато влезете, ще забележите, че тя е изпълнена със светлина и прекрасна любяща енергия. Усещате дълбоко чувство на покой, сила и щастие, които ви изпълват, докато стоите в този красив, свещен храм. И докато усещате дълбок покой, забелязвате сияйна светлина, идваща от другата стая. Минавате през вратата и виждате красив дух. Той е вашият водач за акашовите записи и вие знаете, че това любящо същество е тук, за да ви помогне. Спрете и направете връзка чрез сърцето си с това същество. Чувствайте мощният поток на безкрайна любов и постоянна подкрепа. Разбирате, че това същество има послание за вас.
Отворете сърцето си, за да го получите. Това може да е просто дума, фраза или образ. Вие знаете, с течение на времето ще продължите да получавате все повече информация от акашовите записи, от този любящ водач. Позволете си да бъдете отворени към всичко, което се появява по пътя ви. Отделете няколко мига да благодарите на своя водач за любовта и подкрепата му във вашия свещен храм. Това е храма на вашата душа, където вашата светлина ви напомня колко ценни и достойни сте вие. Идвайте тук всеки път, когато искате да намерите своя център, да възстановите силите си или да се свържете с акашовите записи и с любящия дух около вас. Това е вашето свещено място, изпълнено с любов и безкрайни възможности. Останете спокойни, когато се върнете към сегашното време и пространство. Донесли със себе си радост и познание. Протегнете се и върнете съзнанието си обратно. През следващите дни, седмици и месеци ще получавате все по-полезна информация от полето на Акаша. Чрез вашата интуиция, с помощта на духа и чрез тази медитация. Продължете да се връщате в това време и пространство. С течение на времето ще забелязвате все по-дълбоки и по-дълбоки връзки с вашия водач и други духове. Ще усещате радостта и съветите, които те ви дават. Сега просто се върнете бавно в реалността и помнете силата и способността си да се свързвате с красотата, покоя и вдъхновението на вашия свещен храм.